Да, ние направихме връзката с Йордан Фотев от Варна и проблема на малкия бизнес там, на пицарите, които заради ток затварят бизнесите си. Йордана, отново към теб. Добро утро от Варна. Тук съм с световният шампион по правене на пица, шеф Анатоли Колев, който от 2 години се занимаваше с правенето на уникален ръчен хляб с квас. Пекарната му се превърна в емблематична за града, но за съжаление, както виждате в момента, вече е затворена заради високите сметки за ток. Добро утро, шеф Колев. Нека да започнем с това. Тази пекарна беше ваша мечта, нали така? Добро утро на вашите зрители. Да, това си беше моя мечта, която всъщност успях да осъществя преди 2 години. Започна доста бурно, с изключителен интерес и приключи също толкова бурно. Както виждате, вече сме затворили. Трудно ли взехте това решение? Пресметахме няколко пъти, защото през последните 4-5 месеца няма печалба бизнеса, заради високите сметки, които са от юни месец насам. И пресметахме в последните седмици, че ако продължим, то би следвало ние да плащаме, за да работим. В смисъл да си вадим от лични средства, за да може да издържаме бизнеса, което мисля, че на този етап не е окей. Okay. Колко човека останаха без работа? Стигнахме до 11 души служители, бяха намалени на половина, вече абсолютно всички са освободени. Какви бяха сметките за толкова последните месеци? Ами ако сметнем сметките, които сме плащали преди 8 месеца, да направим едно сравнение, тогава бяха 1500 лева консумация. Те стигнаха до 5000 лева, без да се променят 4900, 4805, което е по 3 и отгоре даже от това, което ние бяхме предвидели да плащаме за консумация за енергия. Добре, много ви благодаря. Пожелавам ви успех, следващи начинания, по-добри неща да се случват. Това е за сега от тук, колеги. Отново към вас. Благодаря ти много, Данчо. Благодаря ти, Йордан Фотев, за проблемите на бизнеса във Варна заради високите сметки за ток. За съжаление, това очаква и всички граждани в нашата страна. Така. Да.